Аз не съм специалист по църковна дипломация и по така обсъжданите канони, като много често самите църкви и Вселенската, така наречена патриаршия, и другите църкви, и сръбската, и московската, а и българската, се позовават понякога на взаимно изключващи се правила. Нали? Взаимно изключване за мен и за вас, предполагам, като светски хора, и вероятно отците намират някаква логика в всичко това. Но ако се върнем на въпроса, значи това, че приема като автономна, ами то връща нещата в 1967 година или някъде преди това. Тоест аз не мисля, че това решение е адекватно на ситуацията. Македонската православна църква или Охридската църква, както беше призната от Константинопол, би трябвало да бъде автономна в рамките на Константинополската патриаршия или пък да речем да бъде автокефална, което е нашата мечта и на хората в Македония, и на хората в България. Така че това решение на Сръбската църква не мога да го проумея. То вероятно иска да активира просто сръбските елементи в самата Македония и в самата църква, каквито несъмнено има, но не мисля, че това е решение, което е перспективно. Това е така, за мен до голяма степен е енигматично, загадъчно и на практика какво означава Охридската, даже не архиепископия, не знам, не съм чел решението на Сръбската православна патриаршия, но според мен то връща нещата в позиция, която е нежелана от обществото в Северна Македония и противоречи на самите според мен исторически особености. Да не говорим, че аз съм го казвал и друг път, Сръбската православна църква е създадена в 1219 година с помощта на Никейската патриаршия, т.е. на Константинополската в изгнание, като се откъсва от Охридската архиепископия. Сега, разбира се, тук стигаме до заплетения въпрос дали днешната македонска църква е тъждествена с Охридската архиепископия или не, който заслужава отделна дискусия. Но така или иначе, значи, излиза, че завладяването на Македония, на Вардарска Македония от сърбите, изгонването на митрополитите от българската екзархия има ролята на канон. Тоест, че Ньойския договор е едва ли не канон на Светата православна църква. Аз това дълбоко не мога да го приема. Нито като историк, нито като православен християнин, въобще в никакъв. Така че според мен това решение явно е опипване на почвата от страна на Сръбската църква, но ще видим реакцията на македонската. Това е по-интересното в случая. И на другите църкви, и на българската особено, защото пък ето сръбската веднага реагира, докато българската виждаме, че заема изчаквателна позиция. Дай Боже в тази изчаквателна позиция да има някакво мъдро решение, но ще видим. За мен това е някакси много странно. Имаше всъщност изявление на митрополит Гаврил Ловчански, че българската църква е наследник на Охридската архиепископия, което е така, записано е в нейния устав и исторически е така. От друга страна обаче аз пак ще апелирам за диалог между двете църкви, още повече, че между тях е имало така прилични и понякога дори приятелски отношения и в предишните години. И със служение е имало, независимо, че се смята, че е неканонично. Просто призовавам към диалог и двете църкви, и Софийския синод, и Скопския или Охридския синод, да речем. Мисля, че българската църква трябва отново да влезе в една активна позиция и да се превърне, ако не де юре, поне де факто в църква майка, което беше желано от много хора в Македония, включително и от членове на Светия синод на Македонската православна църква. Но за мен това мълчание вече става така, може би, прекалено дълго. Би трябвало да има официална реакция и тя да бъде в така позитивна посока, с визионерски поглед, защото в крайна сметка трябва да мислим и за миналото, и за бъдещето, и въобще за единството на общия ни православен народ, така да се каже. Да го кажа по-дипломатично. Нещо подобно се получава като че ли и Северно-македонска църква, която е автономна на Сърбия, т.е. едно пришиване отново на независима република Северна Македония към Сърбия, т.е. да се възстанови някаква остатъчна Югославия, което е мечта на определени кръгове в Белград, за съжаление на определени кръгове и в Скопие. Казвам го с дълбоко съжаление. Виждаме, че имаше, особено при режима на Груевски, имаше идея за общи посолства, за честване на завладяването на Македония по време на Балканската война. Нали, имаше много странни неща. Виждаме колко са активни така наречените антифашисти в Скопие, които са и с най-кресливия антибългарски говор на омразата.
Така че вероятно се опитва почвата и по този начин. И в случая трябва да отбележим, че позицията на Москва отново е враждебна на България, независимо дали е казано или не, и е враждебна и на Македония. Това би трябвало нашите братя в Северна Македония да го разберат. Това не е в полза на църквата, на народа, на хората в Северна Македония. На практика пришиване отново към Белград. От когото мисля, че голяма... Сега, разбира се, има хора, които имат носталгия по времето на Тито, най-вече, вероятно, по времето на младостта си и така нататък, но нека да не забравяме, че Македония беше в едно незавидно положение. Тя имаше на практика най-ограничената вътрешна независимост от всички други югославски републики. Така че поне поколението, което помни тези времена, би трябвало да бъде на щрек след едно подобно действие, макар и завуалирано в църковна проблема, в проблематиката на църквата.